който си отбеляза. Пасът на Иван Тасев бе в такава зона, в която всяко едно докосване до топката може да я прати в мрежата на Кристиян Секулич. Това след малко сега. Атака за етър, възможност игре, да! Какъв пропуск за гостите. Иван Василев с страхотни действия. Претендираха за нарушение срещу Николай Бодуров. Такова не бе отсъдено. Иван Василев продължи атаката и комбинира с Жоаким Карсела, който пък прати топката в горната града. Тук това е един оборство между Иван Василев и Николай Бодуров. След това опитът на Жоаким Карсела да счупи градата. Тук Максим Ковалев нямаше какво да стори, ако топката бе в очертанията на неговата врата. Но страхотно начало на този двубой.